Точно, иде подскача, но защото ще изрежа. Боби, ти си мъж, на семейството си дръж. Шанса давай се само. Ай, още един път. Инвестициите да са всички на печалба и често да споделя с приятелчета халба. Обичаме те всички знае, магесник ти си като ми елай. Не виж? Абе ти трябваше горния ред да кажеш. Не се виждате ли? Голям да станеш ти, да хванеш риба като мене сало. Че после да я качваме и на сало. Да нахраним твоята дъщеря, че риба май обича тя. Здрасти, тате, отново. Мимито те поздравява, най-добрата приятелката на света и Пепо. Нашето братче. Обичам нашето семейство и винаги искам да сме заедно. Слушай малко чорапите! Слушай малко нещо! Много се плосъка! Сурва година. Чакай, не записвам. Кожата с риба. Чакай, не записвам. Чудника да има и мед да има. И приятелите най-добри ще бъдат